На мен ще се отдава честта да откривам. Защото идеята беше моя и аз се осъществих. Та, нека да представя бобрите. Ей го първия бобър. О май гад! Вау! Тук сме. Другите бобри плуват в момента. Nice. В момента. Точно така. А ние се правим на треньори. Точно така. Точно така. И така. И така. Е, тук в басейна. Да, я знам, снимам тук влог, що. За канала, нали, си направихме канал. Снимам епизод 1. Представям бобрите. Другия бобър, сега ще го опознаете, той още спува. И така. Аз тук само малабец. Хуихи. И той ще ходи да пикае. Правим колешки, ще им засичиш на децата. На лошите деца. Даже косета мога да ги вземем как плуват. Само бобри тук. Бобер до бобер. I might chip out, man. I got this, yeah. Гледай го, ще ходи да пикае. Дебеля. Пуни. 21 и 27. Браво, колежки. 21 и 27. Любата. Ай, кобра! Ей, сега че от 5 секунди. Ай, зелената му. Туринг. Ай, готови. Хоп. Дай не ме опръскаш. Не ме опръска. Респект. Ай, Даниел ми се... Какво? Даниел ми се легай по 15 секунди. Лош бобър. Чакай, лош бобър. I might chip out, man. I got this, yeah. И тък като ми трябва аутро за този първи епизод, да го направим. Дай малко. Взимай. Дева, реч, които надкуша. Тежък реч, които. Тежък мич, ай. Еме, така кома е. Ай, продължай се бой ти. Не мога да продължавам. И то трябва да го представим. Не се крие тук. И така. Ще го цензурирам. Ето го истинския първи бобър. Да, това е нашия талисман. Той е малко по-хъвзгия. Втория, третия, четвъртия, петия. Аз съм втория. И да кажем едно общо чао. Не, той е втория. Защото не ме занимава. Ай. Чао.